Айде, айде стига си дърпа. Айде да ходим да ти купим фулмастери за училище. Айде. Тате, тате, кажи. Аз съм влюбен в учителката ми в училище. Ти някога влюбвал ли си се в учителката? Разбира се, че съм се влюбвал. И какво стана? И нищо. Майка ти разбра и те премести в друго училище. Значи е било заради тебе. Тате, а тебе е хващали ли се те да пушиш зад училището? Да, тате, и баба ти ме наби. Кога те хванаха? Като си бил колкото мене ли? Не, тате, вчера. А, ясно. Тате, тате, ти някога имал ли си тройка? Не, тате, никога. Майка ти така и не се нави. Тате, аз се боря за шестица. Тате, аз в училище какво да ям на обяд, за да стана такъв като тебе? Бой, тате. Бой. Тате, аз в училище съм много добър на бягане на 600 метра. А ти в кое бягане си бил най-добър? Бягането от част, тате. Добре, аз ще го пробвам. Тате! Кажи! Тате, тате! Да. А знаеш ли как се прави пиштов? Не, тате. Аз ако знаех как се прави пиштов, отдавна да съм се отървал от майката. Айде сега задавам въпрос. Айде да ходим за фулмастери. Тате, нали капачките на фулмайстерите могат да се свалят? Много си наблюдателен, тате. Много си наблюдателен. А капачката на коляното защо не може да се махне? Защото тогава няма да можеш да ходиш пеша. Сигурно мама си маха капачките на коленете, защото вече не ходи пеш, а се вози с новата кола на Чичо Гош. Така ли? Я да ми покажеш, тате, тая кола. Ама няма да казваш на Чичо ти Гошо защо са и нарязани гумите на тая кола. Няма така. Айде!